قلت يوم تسوون؟ Воза минерална вода, обиколи го това село, то всъщност само един път мина през него, ама отидох до съседното село и се върнах, да скинем дали няма индустриална зона, и поне тук пише зона артисанале. Cement do reverse. Питам тия. Еван, много весело и умната и така. Гледайте, от това правят олио някакво.